Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите на нашата електронна поща. Мартин Кирилов се интересува от натоварванията, които поемат телата на пилотите по време на състезанието, но не с вибрациите, за които толкова много се говори тази година. По-скоро, по време на някои от последните състезания, чу информация за това, че пилотите през цялото време имат пулс над 160 удара в минута. Дали нещо подобно действително се случва, това е главозамайващо. Аз мисля, че в хода на годините сме публикували много подробна информация, дори от свалени данни от така физиологията на пилоти по време на състезанията. И подобни стойности наистина се достигат, но на старта на състезанието в някои конкретни моменти, разбира се, че това не може да продължи в толкова дълъг период от време. Още повече, че пилотите са хора с изключителна физическа подготовка, с много сериозна концентрация също така, и по принцип техния пулс е значително по-нисък от този, който имат обикновените хора. Така че те свалят пулса. Да, в определени периоди има повишаване. Интересното беше в едно от изследванията, които сме публикували преди години, че примерно тим шефовете имат някакви ужасяващи натоварвания в тази посока по време на състезанията, но при пилотите действително има подобно нещо. Спомням си също така, че нормалният пулс на пилоти като Шумахер, като в по-късните години на записване на данните Алонсо, имат много нисък пулс по принцип. Те са с съвсем различен начин на работа на сърцето от по-голямата част от хората, плюс бързината на реакциите и всичко останало. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.